Аз казвам Георги Христов, състезател по лека атлетика в клуб Славия и съм национален шампион на България в дисциплината 100 метра за юноши под 20 години. Започнах да тренирам лека атлетика преди малко повече от 3 години, на 15 годишна възраст. Като преди това се занимавах с футбол, но всъщност всичко започна на шега. Тренирах футбол и тогава получих тежка контузия в глезена, която ме извади от строя за около 2 месеца, 2 месеца и половина. След което с един приятел решихме да дойдем на стадиона, да опитаме лека атлетика, за да поддържаме форма, за да може по-бързо да се върнем в кондиция. И всъщност много ми хареса и се запалих и така продължих сериозно с леката атлетика. Минавало ли ти е мисълта да се върнеш към футбола? Не, откакто започнах да се занимавам с лека атлетика, това е единствения спорт, който практикувам и единствения, с който искам да се занимавам. Всъщност треньорката ми, която и до ден днешен е с мен, беше учителка в моето училище от 5 до 7 клас. И тя е бивша лекоатлетка, Силвия Кинеска. И тя ме водеше на много състезания. Участвахме на градски първенства и аз редовно взимах медали, спечелих градското. И тогава разбрах, че съм добър в този спорт, но въпреки това продължих да се занимавам с футбол. Каква е разликата между отборния спорт, какъвто е футбола, и индивидуалния, леката атлетика? Ами мен точно това ме накара да избера леката атлетика. Идеята за индивидуалния спорт и най-вече идеята, че колкото повече дадеш, толкова повече ще получиш. Колкото повече усилия вложиш на тренировка, толкова по-добри резултати ще имаш на състезания. Именно идеята, че всичко зависи от мен и аз сам мога да допринеса за своите успехи. Докато във футбола, както знаем, е колективен спорт и това не винаги успеха зависи от теб. Имаш още 10 човека с теб на терена и всъщност това ме накара да остана в леката атлетика. Тази идея в началото ме грабна за индивидуалния спорт. Спомниш ли си първото си състезание вече като атлет? Да, помня го. Беше на 60 метра в новата зала ASICS Arena. Участвах, както казах, на 60 метра, като завърших на 9-та позиция. За малко не успях да влеза в финала, като резултата беше 7,52, ако не се лъжа. И да, след това на другия ден участвах и на 200 метра, където също завърших в първата десятка. И преди това състезание бях тренирал около 2-3 месеца. Именно с тези резултати да съм топ 10 на национално първенство ме накараха да се замисля още, да харесам леката атлетика още повече и да разбера, че наистина имам талант и трябва да продължа да се занимавам с това. На 100 метра спецификата е в това, че всички заставате на една линия на старта. Какво е усещането преди старт? Усещането е невероятно. Именно тези моменти ме карат да продължавам и мотивират да тренирам още повече. Винаги на старта се старая да бъда спокоен. Напрежението изчезва, когато застанем зад стартовите блокчета. Ако има напрежение, то обикновено е предния ден, когато премислям в съзнанието си как би могло да протече бягането. Но застанем ли зад стартовите блокчета и при командите, винаги съм спокоен и се старая да дам всичко от себе си. Всичко се случва много бързо, за 6 или 7 секунди при 60 метра или за 10 или 11, при 100. Спринта изглежда доста лесен, тръгваш и бягаш максимално, но всъщност са доста елементи. Старт, след това самото ускорение, летящата фаза след това и финиша. И преди самото състезание премислям всеки един елемент да се получи максимално добре и да изпълня технически правилно бягането. Какво е усещането да завършиш и да няма друг пред теб, да си първи? Няма по-хубаво усещане от това. Винаги по време на самото бягане разбирам, защото с периферното зрение успявам да видя опонентите. Но най-хубаво е, когато не успея да ги видя. Невероятно е, за това тренирам, за това полагам всички тези усилия и да, това е момента, в който знаеш, че труда се е отплатил. В България конкуренцията в спринта е голяма. Спринта е една от най-конкурентните дисциплини, както при юношите, така и при мъжете. Затова винаги има някой, който те гони и знаеш, че ако не се подготвиш добре за състезанието, нещата няма да се получат. Приятели ли сте с конкурентите ти на пистата? Да, със всички сме в добри отношения, поздравяваме се, забавляваме се заедно на пистата. Смятам, че уважаваме се един друг и това е най-важното, да покажеш уважение към опонента, макар и да сме конкуренти на пистата, извън нея на загравката винаги си говорим, винаги се шегуваме и това е нещо, което смятам трябва да
да е във всеки спорт, защото ако няма уважение между конкурентите, фейерплей, тогава се губи и самата идея на спорт. Най-големият успех до момента е националната ми титла на 100 метра за юноши под 20 години, като имам и други медали от републикански първенства. Също така имам доста призови класирания па и мъжете и също така класирането ми на балканския шампионат тази година. През този сезон имаш 10 секунди и 61 стотни. Това ли беше максимумът на възможностите ти? Не смятам, че това беше максимумът на възможностите ми. Тъй като когато направих това бягане, не бях и в най-оптималната форма. В най-оптимална форма бях на републиканското на държавното първенство за юноши и девойки под 20 години, където спечелих титлата, но за нещастие там системата в сериите се развали и на финала всичко беше ръчно измерване. Мнозина са хората, които се страхуват да не им мине котка път. При теб това се случи буквално на финала на Балканските игри. Разкажи ни за този момент. Да, една доста парадоксална ситуация. Бягането протече зле за мен, но в финалните метри също така, някъде може би след 80-я метър, котка изкочи пред мен в коридора. Като реакцията ми беше изцяло инстинктивна, просто се дръпнах назад и така намалих финалните метри, като радвам се, че всичко протече без сериозни инциденти, защото при едно такова дърпане рязко на тази висока скорост може да се получи тежка контузия. А също така добре беше, че и намалих, защото в противен случай можеше да нараня самото животно. Това за лош късмет ли го приемаш или по-скоро за добро предзнаменование? Ами не, със сигурност не смятам, че това е лош късмет. По-скоро го пеям на шега и смятам, че това би ми донесло мотивацията да продължа напред и да искам още успехи на международни състезания, би ми донесло успехи за напред на големите форми. Най-големият ми идол е Юсейн Болт, най-бързия човек в историята. Един човек, който със сигурност промени леката атлетика, пренаписа историята. Също така от големите атлети доста ми допада стилът на Джастин Гатлин. От българските спортисти имаш ли идол? Да, Иветла Василевност е най-големият ми идол и мотивация да продължавам да тренирам. Нейните успехи, знаем пета олимпиада, всичко това само може да ме мотивира. Ходиш ли да риташ с приятели? Ами, много обичам да ходя, но през сезона гледам да не ходя, защото може да се получи непредвидена контузия, която да наруши подготовката ми. Но след края на сезона винаги обичам лятото или зависи кога приключи, кое е последното ми състезание. Обичам да се виждам с приятели, да играем в футбол. Футболът е нещо, което гледам много футбол по телевизията и винаги е приятно да играя в футбол с приятели, но за жалост леката атлетика до някъде не го позволява. На кой отбор си фен? Фен съм на Ливърпул. О, значи този сезон ти е много ценен. Да, наистина. Страхотен сезон за Ливърпул. Надявам се той сделва още по-добър. Последна година си в 73-то училище. Как успяваш да съчетаеш атлетиката и училището? Ами, трудно наистина, с доста дисциплина. Старая се образованието ми също да върви напред. То също е приоритет за мен. Не искам да разчитам само на спорта. Да, старая се да комбинирам тренировки училище и едното да не пречи на другото. Със сигурност искам да продължа да тренирам лека атлетика, но също така искам да продължа и образованието си, било то в чужбина или в България. Искам и се да отида към Австрия, да уча бизнес и икономика. Историята винаги е бил най-любимия ми предмет, най-любопитният, интересният за мен. Още от малък винаги по този предмет съм полагал най-много усилия, защото ми е интересно, дори допълнително извън училище съм се интересувал. А кой е любимият ти исторически период? Любимият исторически период, може би, Възраждането. Любимият ми филм е Несломим. В него се разказва за атлет от Америка, който през Втората световна война е пленен от японци, измъчван, но въпреки това остава несломим и след това се завръща отново на Олимпийските игри. Как преминава един твой ден? Един мой ден, сутрин ставам и уча.
пиша домашни или се подготвям за контролни, ако има, след което отивам на тренировка. От тренировка отивам на училище и след училище отново тренировка. Спорта учи на дисциплина, на организация, това как да организираш деня си, защото не си ли организиран, няма как да комбинираш всички неща, с които искаш да се занимаваш. Също така ме учи на уважение към другите, към противниците, винаги да подхождаш с уважение, с респект към тях. Приятелите ми са основно спортисти, но разбира се, имам и приятели извън спорта. Прекарвам доста голяма част от времето си на стадиона, затова доста от приятелите ми са от стадиона, дори и от други спортове, но голяма част от тях са спортисти. Какво би казал на едно дете, което сега започва да тренира? Бих казал да не се отказва въпреки трудностите си. Леката атлетика е един доста тежък спорт. Трябва да минеш през много неща, ако искаш да успееш, но смятам, че си струва. И сигурно да мечтае смело, да следва мечтите си, да знае, че трябва да положи нужните усилия, за да ги осъществи. Но със сигурност приключението си струва. Казваш да мечтаеш силно. А какви са твоите мечти? Ами, най-голямата ми мечта е участие на Олимпийски игри и да бягам в Олимпийски финал. Но мечтая и за медал от голям форум, било то Европейско първенство или Световен шампионат.